такова специално отношение не съм видяла, Анди. Закъсня за тихо. Така, два дни по-късно се появи в ефир и си доведе и кавалер. Очевидно не одобряваш нашите, имаме и нови попълнения. Не го разбирам това. Гала, не си казала, не съм те потъркала. Какво друго аз да кажа тази сутрин? Не ме търкай мен, моля те, защото съм нервна и малко по-настрани. Добре, спокойно. Още повече, че искаш ти да откриеш днешното предаване. Нека поне да кажа на зрителите, здравейте, добре дошли на кафе. Анди има новини. Има новини, които... Кошер Холивуд и оттам се разбуни май така цялата кинофилмова общност по света. И обикновените хора, консуматори на киноизкуството, са дълбоко потресени. Поредното нещо... Част от които сме и ние, затова сядам при тая част. Точно така, разбира се. Хората в дълбокият интернет вчера цял ден дискутираха една скандална новина, която може да ви е попадала. Аз сега ще ви я покажа на екраните. Аз съм подготвил от таблета нещо. Една така лека презентацийка, която вие ще видите. Но това е, че Академията за филмово изкуство на Съединените американски щати обяви новите си правила, по които ще селектира кои ще бъдат най-добрите филми, които ще бъдат наградени с тази така престижна награда, която не е съвсем оригинал това, което виждате зад мен в студиото, но съвсем наподобява. И какви са правилата? Така, филм само с бели няма как да е най-добър филм. И това не е правилото. Аз само ви показвам какви скандални заглавия се появиха. За Оскар ще бъдат номинирани само филми с гейове, лесбийки, цветнокожи, инвалиди и транссексуални. Сега, тези скандални заглавия няма как да не ядосат хората. Те започнаха да пишат. Аз започвам, Гала, малко от по-далече, за да видим самият скандал, колко е така сериозен в интернет. Ето мнения на разни хора и зрители. Аз показвам мога да ви покажа от таблета. Тези скандални заглавия не са ли вследствие на правилата? Правилата сега ще стигне, ще ги обясня. Първо се появява едно такова скандално заглавие. Хората започват да пишат коментари без съвсем внимателно да прочетат самата статия. Може и сега да ви покажа нещо от таблета, което съм подготвила. Давам знак на колегите. Да. Какво означава това, че филмите, които искат да имат шанс да бъдат номинирани за награда Оскар за най-добър филм, ще отговарят на редица нови критерии и това, които трябва да включват в актьорският си състав или темите си. Хора, които са представители на слабо представени етноси, също така с различна сексуална ориентация, или имат някакви проблеми. Трябва просто... Защо трябва? Темата на филма не предполага участието на... Така, ето сега веднага се задават тези въпроси. Това по никакъв начин не означава, както пише в заглавията, че филмите ще бъдат само за тъмнокожи, кожи, азиаци и всички изредени преди малко. Не става дума за това, става дума, че трябва да се дава шанс на хората от различни етноси и с различна сексуална ориентация да работят по такива филми. Сега ще ви кажа, например, ако Юли, Георги Блажев и Дарко решат да участват във филм, който е режисиран от нашият бял режисьор Ивайло Атанасов. Трябва и Кофе Бабоне да участва задължително. Трима бели оператори. Този филм няма как да се... Добре, аз съм съгласна, че не трябва да има дискриминация на тази тема. Обаче трябва ли да е предимство това, че си от различните и някакси да се стимулират хората да бъдат такива? А това е дискриминация за неразличните. Така е, но все пак не би трябвало да е предимство, че си с друг цвят на кожата. Истината е, че това е наистина много сериозен проблем в щатите, който може би защото в нашето общество не съществува до такава степен. Няма при нас толкова много хора от различни раси и ние затова не ни е толкова близко. Анди, аз съм изключително толерантен, мисля за себе си, демократичен човек, за равноправието съм, но първо думата трябва никак не ми харесва. Второ, пак те питам, какво значи да имат равен шанс, ако тематиката на филма не предполага участието на такива хора? Така. Тук е ключовият момент, който трябва да се поясни от тези правила, че не е задължително темата или актьорския състав. Но няма да бъде селектиран, няма да участва и няма да има възможност да спечели награда. Гала, това, което прочетох, там пише, аз също съм много шокирана от тези критерии, въпреки че, разбира се, всеки трябва да има шанс. Трябва един от основните поддържащи персонажи да бъде от различна расова или етническа група. Трябва да има в екипа, може
може в екипа на филма, нали, не е задължително да бъде. Примерно, може да. В технически екип и така. Обаче това, което мен ме смущава, това е сякаш прилагаш някакви математически критерии към изкуството. Нали? Те трябва да броят сега. Един такъв, един такъв, един друг. И ние си говорихме с Дарко в гримьорната. Тъй като нашите български филми, ние също кандидатстваме за чуждоязичен филм за Оскар, всяка година. Да. Сега нашите кинаджи сега трябва да дадат шанс. Има някои хора, които имат голям шанс сега. Кои са те? Нашата приятелка София Маринова. Включвате в актьорския отбор. Още кои? Алфредо Торес. Алфредо. Алфредо сега. Кофе и така нататък. Просто... Не знам, не е задължително главните актьори или темата. Това са различни критерии, които трябва да бъдат, които трябва да бъдат попълнени. Може и просто да имат хора зад камера. Хората зад камера. Лично аз не, така предполагам, че все още не съм засегнат от тази тема, тъй като смятам, че предстои, но съм изключително подразнен от цялата тази тема. За мен академията чукна дъното. Защото не можеш да правиш квотни разпределения в производството на филми. Не знам дали си дават сметка колко големи пера засягат по този начин. От тук нататък, как искат да адаптират едно класическо произведение? Какво? Хамлет вече ще бъде убит от война си, която пък ще прояви претенции към Гертруда. Тя пък Гертруда ще бъде афроамериканка и не знаено как Хамлет вече е латино. И така нататък. Когато пък е станала, Гертруда е станала инвалид, защото видиш ли в убийството на баща му на Хамлет, те са на... Как ще адаптираш едно класическо произведение към филм? Другото, как можеш да направиш един хубав сценарий? Да, хубаво. Няма да се няма да се правят филми само на такава тема, но да, ще правят нормални филми, които обаче няма да бъдат селектирани в състезателната част на награждаването на Оскарите. Не, Дарко, не мисли, че и сега ги няма тия работи. Ма то ги има. Просто такива безумни, особено в там е на много високи, особено в Германия режисьорите да сме политкоректни към всички, ще награждаваме Куцукьорово и Сакато. Но аз съм сигурен, че и режисьори, и продуценти, и всички веднага ще се втурнат да изпълняват тия правила изключително стриктно и да не стане така, че накрая да се наложи да имаме нормални персонажи. Само да кажа, аз съм съгласна с теб, че трябва да има равен шанс, равна възможност за всички. Но представи си, че ти си учил кино, занимаваш това. Представи си, решаваш да снимаш филм. Не ти трябва в тематиката на филма човек с различна ориентация сексуална или от различен етнос. Но и ти вършат работа точно тези трима оператори, чиято работа ти харесваш много, но трябва да вземеш черен, примерно, човек. Оператор, защото трябва да имаш такъв. Махаш него, който много харесваш. Харесваш работата му повече от на други. И това е изкуство, което ти искаш да направиш най-доброто в този филм, но си длъжна. Тая дума ме съсипва. Трябва и длъжен. Да. Аз искам да има... Не искам да им виждам цвета на кожата. Искам да кандидатстват на равни начала всички. Да имат равен шанс. Но, ако ми вършат работа тези хора, не искам да съм длъжна да взема някой друг, за да има тая квота там, която колко каква е, да бъде изпълнена. Аз те разбирам, ти си права, защото... Но ти не си расист, следователно. Ти нямаш тази мисъл. Има хора, които отказват работа в щатите на други хора, които са също талантливи, само заради цвета на кожата ли ми, само заради сексуалната им ориентация. Само искам да разведря обстановката. Да. Във връзка с политкоректността, прочетох една случка с нашия известен музикант Кирил Маричков. Кирил Маричков гледа телевизия и слуша изказване на езиковедка, която казва, че има много жени, които се ядосват, ако тяхната професия се произнася и се презентира в женски род. Тоест, не може учителка, преподавателка, лекарка, учител, преподавател, лекар. И Кирил Маричков се обажда в студиото и пита специалистката. Ами аз как тогава трябва да кажа? Правилно ли е? Певецът Лили Иванова. И специалистката казва, да, точно така трябва да кажете. Вижте ли колко смешно става? Не знам, хора, обаче, вижте нашия Оскар. Мисля, че той е от златен е позеленял от срам. Това, което се случва с него. Има и позитивна награда, има и позитивно нещо от цялото това, това събитие. Позитивното е, че наградата на българските филмови дейци ще се издигне нива над Оскарите. Да. И от тук нататък вече ние сме тавана. Аз искам да ви кажа, че добре, че сме панел в България, че с тези разсъждения, колкото и да са демократични според мен и либерални, нашият панел не е много коректен. Ние сме доста бели и сякаш хетеросексуални. Ти не си много бял, но добре. Сара, да ви видя, само да ви видя вас всичките, ако бяхте бедно сомалийче, дали така щяхте да говорите, защото...
По принцип, това, че си бъде демократичен, не трябва да е недостатък, но не трябва да бъде и предимство, аз така смятам. Точно така. Не трябва да бъде недостатък, не трябва да бъде и предимство. Аз си мисля, че трябва да има равен старт за всички, когато си добър колкото другите и те избере този, който прави нещо, да. Но сменяй темата. Да, има много да се говори. Я да попитаме нещо, да. Няма светът на кожата ми, няма никакво значение. Що мога да пускам въпроси в Инстаграм и съответно понякога почти успешно да ги изчитам без грешка. Така, днес в Инстаграм сме попитали коя е най-голямата ви беля от детството. И чакаме вашите вълнуващи истории. Предчувствам, че един човек е там срещу мен, има доста добри попадения. А, те и другите може да... Да кажа ли за пожара? Айде, че си... Айде, си малко ще кажеш. Аз не, аз ще направя един много плавен преход от темата, която толкова бурно дебатира.